Момиченце от Монтана отряза косите си, за да я дари на жена, която е загубила своята заради химиотерапия. Казах си, защо не си отрежа косата, като има и други хора, които нямат коса и са болни от рак. Гъста, черна, красива коса, дълга до кръста. Бени е чакала да порасне 4 години, за да може да я отреже. Знам какво е, защото съм гледала снимки и заради това. Почувствах се горда. Не ме беше желала, определено не. Малко трябва да им се даде така насока и те сами ще се отдадат за доброто на човечеството, защото ние трябва да го променим и нашите деца. Това не е първата благородна постъпка на шестокласничката. Преди време тя и нейни приятелки помогнали на болно дете от Перник. Правихме картички за Свети Валентин и ги продавахме. И събрахме около 84 лева, дарихме ги. Да прави добро. Бене иска само това и вече си представя жената, която ще носи косите й. Радостна, умна. Добра, красива, много красива, ама много. Момиченцето чака с нетърпение косата й да порасне и я дари отново.